Окей. Сега, сега ще ви покажем как ние се грижим за конете. Как ги изчистваме, как им сресваме гриви опашки, нали, как ги почистваме. А как им решите отзад опашката? Кое как се различава? Пола. Пола как се различава? Ами както при момчетата и при момичетата. По същия начин. Да. А вие как го решите? Не съм момче. Сега ще видите след малко. Те си играят. Косата може Те си играят. има момчета с дълги. Бокс! Бокс! Борба! Борба! Имаме борба! Борба, борба! Ето борба, дай! Газ! Сега, каката сега ще ви покаже как се работи с тези инструменти. Това са две четки. Едната е по-груба четка, с която се бута. Вижте как. Ако има косъмчета, ако има кал, защото кончетата обичат да се въргалят, да си търкат гърбовете, нали, те така се чешат, защото нямат ръце да се почешат. Да. И вижте, въпреки че са чистени, винаги има по нещо, което пада. Това е грубата четка. После с другата, всичкото това, дето сме го изтъркали, после го сваляме. Винаги по посока на косама, да, само в едната страна и така ги почистваме. И косата я решим с гребени. А опашката как? И по същия начин. Еми тя няма ли да ви ритне? Ами опашката, каката ще ви покаже след малко. Хващаш опашката, вие това няма да го правите наистина сега, но хващаш опашката и просто ти стоиш отстрани. Разбираш ли? Кончето ма гледа. Това е конския гребен. И с него правим прически, чешем тук. А може ли? А правите ли си плитки? Ами някой път правим, да. Когато ходят на състезания кончетата, им правим плитки. А някакви чоките, да им И чоките, и болките, и всичко. Така, гони си мухичи, виж сега като му касни някаква муха и то притреперва, видя ли? Да може да си я махне. Вижте сега как се застава отстрани и просто си решиш. Нашите кончета са много кротки, но по принцип има коне... А защо е така прави с крак? Гонат си мухити. Просто си гонат мухити. Защото си гонат мухити. Виж сега тук като и кацни муха и тя ще притрепера да си я изгони. После от другия край. Аз съм искам Назар. Защо мухити какво? Те се интересуват от всичко. Даже и от аката се интересуват. Това е най-любимата. Да. Сега каката ще ви покаже. Вижте сега как се заседлава конче. Много е топ. Да. Зимно време, понеже една част от конете живеят навън, ще куша, че се обаждам. Аз съм чула, че като удариш кончето по опашката, че той започва да бяга и да бяга много силно и става диво. Ами не по опашката. Трябва по дупито. Вижте сега, това се казва потник. Това е като твоето, нали? Ти имаш това е потник. бюстие. Това е бюстие, добре. Значи коня си слага първо бюстието и тогава всички останали неща. Аз искам Назара. Да, има потник, има мекички неща, които се слагат под седлото, за да може дори и по-голям човек, ако му се качи, да не му три гърба и да го боли, да. Госпожо, може ли да закача Назара? Кой където иска, по трима на кон, едновременно, по една обиколка, правим само по една. Седлото е едно. Аз искам Назара. Кой където иска, там ще се качи. Аз съм и там. Аз съм и на оня. Аз съм и на този. Аз съм Назара. Ни са кроси, така че... Може да го погаля. Може. Искам и аз да го погаля. Вижте, няма да цирикате. Това исках да ви кажа. Значи тук не се пищи. Ти ви го стресирате кончето. Погледнете ма сега малко. Ако на някой на вас ви прави така, нали? Ще го погаля, няма да го погаля. Ще го погаля, няма да го погаля. Вие го плащате по този начин. Само не назад не вие. Към дупито няма, само отпред. Вижте как тя изстава къпава и чак примитва. Ще заспи. Ще заспи. Не отзад, Дани. Аз съм гледала как е. Дани.
Това е животно, трябва с любов да го Айде. Който е погалил, нека да се дръпне. Моля. Който е погалил, вече да се дръпне. Оле, много е сладко. Това ще ли снимаш? Да. Искам и аз на черно. Аз съм на това. Не, аз съм на новото. Аз искам на бялото. Аз съм на бялото. Аз съм на бялото. Госпожата каза, че който ще ми прати своите и Искам на бялото. Искам на бялото. Нали дайте магазина Зара? Да. Не, то е Зора. Зара, бе. Зора. Искам на бялото. Искам на бялото. Добре, разбрах. Дипро, други сей. Добре. Падай, аз се държа. Снимам за YouTube. Бялото. Кой на кой поклон иска? Аз съм на бялото. Кой ще върви първи? Иначе Аз. назад. Аз на бялото. Не, то при тях трябва такива някакви насоки, че иначе не разбират от госпожа.